Здравейте, казвам се Гергана и съм пилатес инструктор и рехабилитатор. Сега ще направим няколко полезни упражнения, за да раздвижим гърба и да подпомогнем изправната позиция. Те са подходящи за хора, които прекарват дълго време седнали. Още в началото опитайте се да не стоите ето така, за да не засилваме извивката, да не ни боли врата и гърба. Хубаво се изправете. След което започваме лекичко, раздвижваме рамената назад, като правим кръгче с рамената. Голям кръг, както надолу, назад да минават. Продължаваме. Вдишваме нагоре, издишваме надолу. Голям кръг едновременно с двете ръце. 3, 4, 5, 6, 7, последен път, 8, хайде сега лекичко на едната страна да се протегнем, след което на другата, 2, 3, рамото е свалено, 4, гърба е изправен, корема е лекичко прибран, 5, 6, протягаме и горната ръка, 7, задържаме така и хубаво се разтягаме. Усещаме цялата странична мускулатура как се разтяга. Айде сега на другата страна, пак задържаме. Достатъчно. Слагаме ръцете отпред. Вдишаме, поглеждаме назад към едната ръка, връщаме, след което към другата. Вдишаме, назад. Двете ни ръце са в една права линия, рамото е свалено надолу. Продължаваме така. 6, 7, последно, 8, достатъчно. И сега заставаме на коленна опора, колената са ни на широчината на костите на таза, без да отпускаме твърде много кръста надолу, гърба е прав. Внимателно вдишаме, повдигаме противоположен крак и ръка, издишаме, връщаме. След което на другата страна. Целта е да не се извиваме в ляво или в дясно, само прав гръб. 1, нагоре вдишаме, 2, да не се изместваме в страни и да не отпускаме кръста. 4, 5, 6, 7, задържаме така 8. Айде сега на другата страна, пак задържаме. Достатъчно. Вдишаме нагоре, ръцете в една права линия, издишаме, мушкаме ръката и пак вдишаме нагоре, свиваме лаката на опорната ръка, мушкаме другата и разгъваме. 4 и последен път. Мушкаме и разгъваме. След което на другата страна по същия начин. Вдишаме, издишаме, мушкаме ръката. 2, 3, 4 и последно. 5. Достатъчно. Лягаме по гръб. Свиваме двата крака, един върху друг кръстосани, хващаме бедрото и притискаме лекичко към себе си. Който крак сме хванали, към същото рамо отива крака. Задържаме. Поне така за 10 секунди. Връщаме, след което с другия крак. Пак разтосваме двата крака, хващаме бедрото и усещаме задната страна на бедрото към седалището и кръста. Хубаво как се разтяга. Задържаме отново 10 секунди.
Отлично! Това бяха няколко много лесни упражнения, които може да правите, за да раздвижите хубаво гърба, кръста, ако имате леко напрежение след работния ден. Надявам се да съм ви била полезна. Чао!